Здравей, Веселин! Току-що бяхме заедно на 4-часов семинар на Scaling Up като методология, която започваме да предлагаме в България. Какви са впечатленията ти? Кои са основните неща, които ще вземеш? Тези 4 часа не ги усетих колко бързо минаха. Удоволствие беше да слушам Барт. Това са проблеми, с които се борим от години, опитвайки се да разраснем бизнеса. Но тук усетих искрата, че нещата могат да се случат по един лесен и забавен начин. А кои са основните неща, които би си взел и би пробвал да приложиш още? Трябва да помисля, да прегледам презентацията, която с интерес ще очаквам да получим. Кое ще бъде непосредствено? Започваме бюджетирането за 26-та година. Мисля, че това ще бъде първото, което ще мисля. Добре, благодаря ти. Успех и до нови срещи. Благодаря, надявам се ще има такива. Да.